Тъй. Здрасти. Така. Предното видео за крема малко беше, нали, шегувахме се. Сега ще гледам, даже някои работи забравих, ама ти ще ги спомена вече в другото видео. Така, гледам сега набързо, защото много дълги ставали видеоата. Не било окей от специалистите, те казват. Така, сега правя крем, сега вече сериозно крем за ишияс, за плексит, за ревматизъм, за болки във врата, в рамото, в гърба. От 2008 година до преди известно време си го имах плексита. Който го е имал, знае за какво става просто. Това са ужасни болки, ама нали, прозорец е отворен, че хубаво, или климатика надут и течението ти разказва играта. Главно възпалява се, нали, врата, където минават всички кабели, или плекс. Нервите, казват са плексуси, минават точно през лопатката, фиксирани в... да не се отпускам, пак стане един дълго и широка. Така, само ще ви покажа какво слагам. Другите вече формалностите, като забъркване и наливане в бурканчетата, те са ясни. Така, почваме бързо. Първо, дезинфекция. Дезинфекция на ръцете слагаме. Това е тинктура от... няма да пия. Тинктура от риган и босилек. Те са много силни, противобактерийни и всякакви други, убиват всичко. Пък има ли ракия, трепи ги наред. Така, показвам, нали, бързо, да не се бавим. Така, жълто кантарионче, билките слагаме. Тук показвам, тук в момента огньовите горят. Телешката лой, най-важното нещо. Телешката лой, така, слагаме в или керамичен, или стъклен съд, задължително. Метални съдове не ползвайте. Също метални баркалки, не е хубаво да ползвам за еднократна употреба, но в случая малки лъжички, дървени, не пластмасови, дървени. Нали, ако имате, някои имат и, нали, керамични, ама там много се чупят, като така. Жълтин кантарион. Живовлек. Слагаме живовлечето. Искам само да кажа, че тези билки, нали, другите билки са киснати в доста време в зехтин. Тези билки са така е рецептата. Стара, много стара рецепта, изровена от буквално от прашните книги. Искам само да кажа набързо. Живовлека, жълтия кантарион, тези билки, лайката, невена, всичко това, тези билки, лично аз съм си ги брал. Нали, сега, знаете, децата помагат, аз само стоя отстрани гледам, както казват, нали. Така, слагаме невенчето, да стане бързо. Тъй. Добре, бях казал, че няма да не губя време. Така, бързо. После ще ги скрия. Така. Лайка, противовъзпалително. Невена успокоява кожата, защото все пак се третира гърба, колкото и да са корави гърбовете, главите не са корави винаги. Синя хвойна. Само ги добавям, тук казвам набързо. Това е борова смола, от боровец, от бели искър съм е събирал, от един много красив бор, не знам кой го беше насякал с някаква брада, ама в случая това е борова смола в силна ракия. Знаете, ползвам само силна ракия, защото съм романтик. Сега, слага се, в случая, като слагам, нали, неща, тинктури, изчаквам хубаво да самия алкохол да изчезне. Но в случая, сега ще обясня, алкохола помага. Отваря порите, нали, отваря порите, само малко ще отворя една скоба. Така, къде то стяга? Къде са?
Това е тинктура. Който е да при мен да го правим шияса или плексите болките в гърба или в кръста, знае. Първо се намазва, това е няколко вида билки, пак са нали, противовъзпалителните билки, но в ракия. Първо намазвам гърба, за да може самата кожа да се отпусне и да се отворят порите. И после лекарството много, нали, мехлема много по-бързо и лесно прониква до болното място. Това също и лекува, нали, това е ракия, билки в ракия специални. Така, отворих малка скоба. Извинявам се, такъв съм. Тук също има от боровата смола, но по-малко, защото тя е малко смола. Ще я сложим в крема. Така. Другото тайно оръжие, масло от бял синап, да не става някаква реклама пак. Едно телешката лой, маслото от бял синап, тинктурата от боровата смола, кои са най-важните. Така. Мента. И в това има мента, но зехтин и мента е тук. Розмарин. Така. Мащерка. Са мега турбо нещата. Другото което. Така. Ето. Тук ще сложим малко суха мента от домашна. Ментата е от вкъщи. Змийско мляко. Но най-ценната подправка тук, която е в билка. Змийското мляко. Така. Тези другите неща са готови. Ментата слагам и така, за да може да охлади, да отнема болката много бързо. Повярвайте ми, ментата и след това охлаждане дърпа болката пак. Болката в плексита не е пожелана на никой. Така, тези неща са готови. Това е готово. И така, само преди да кажа етерично масло, това е, се види хубаво, прополис. Къде се отива прополиса, отгоре остава тази тъмната течност, която е най-ценното. Само искам да кажа, важното е, когато вече сместа е готова, когато билките са извадени, всичко когато е готово, накрая се слага тя, но пуска се по-малко се налива тъничко и се бърка с ето и нещо, дето хората кафе правят, пак аз билки бъркам. Както да е. Ако се изсипе наведнъж, се пресича. Трябва бавничко, за да може сместа да го поеми. Разбирате ли? Така. И ще го сложим после. И... тук само да покажа. Това те ще го видите в групата, дето се качва. Това е за хемороиди. Много специална. Всичките мои рецепти са мои авторски. Не съм гледал. Единствено гледам коя билка, какво е действието и ще го навързвам в главата и по себе си знам колко лекарства и какво ли не и са ми пили. И не ги препоръчвам. Има едно дипрофос такава. С такава дълга инжекция ми го биеха зад гърба, ама да не уточнявам. От него отключих. Нали, той не е само то, но той беше катализатора преди около 2010 година да направя в последствие диабет тип 2. Много силен кортикостероид. Внимавайте, някой, ако се подложи, много да внимава с дипрофос, запишете си го. Така, пак стана сумати дълго. Етеричните масла ги казвам набързо и затварям да не ме занимавам повече с глупости. Лавандула. Той нещо го ползвайте задължително. Не е едно към гьотерес, защото само да предупредя. Когато се работи с етерични масла, аз предварително, докато работих с това, си намазах ръцете с телешкове, но няма се мазати с телешкове. Предварително, който пипа чисто етерично масло, да се намаже ръцете с олео, зехтин или друго базово масло, за ако случайно да попадне неразредено етерично масло. Освен лавандулата и ментата горе-долу, другите са изключително опасни, води до атопичен дерматит. Изключително гадно нещо ето и нещо. Повярвайте ми. Така че внимавайте много с това. Така, бързо ги казвам. Куркума. Противовъзпалително.
Кипарис, силно противовъзпалително, успокоява мускулите. Палмаростън, мириш хубаво, пак е противовъзпалително. Кориандър. Има лек афродиак, ама няма той. Сега да не го казвам. Гераниума или това, какво беше той нещо, събрах го българското име. Тамян. Тамян е едно от най-силните противовъзпалителни, имайте го предвид. Както казват напредит, и канелата. Канелата са това. Това са тези неща. Така, тук си ври, това си ври, всичко си ври, стана така. Добре. И има си специален начин, който купи. Тези две неща вървят заедно. Тинктурата, която е в малки шишенца, слагаме, скуда само е така, ще покажа сега шишенцето, в което е слагам. Така, слагаме в такива шишенца, или по-големи, зависи човека кой е. Тинктурата, първо се маже с тинктурата, да се успокои кожата, да се отпуснат порите и с това вече с лекарството. Ще ви покажа някой, който иска да пита, който се интересува или да дойде вкъщи, ще му покажа. Друго си аз да му го покажа да го направя. Сега чак толкова пари няма да ви взема сега. Се притесняйте. Не съм такъв. Няма проблем. Който ма знае за какво става въпрос. Тъй, айде че почнах пак глупости да прикарвам.